До зеления, дето краде Коледа. Къде мега са дурчите? Искаш да разбираме, че това е Гринч. Гринч е зелен и е ужасен. Човече. Ужасен. Така че Юли, като ще подиграеш за Крачова, ще играеш лошия. Ето този виж какъв е сладък. Много, жесток. Ето този виж какъв е сладък. Анимационният е по-сладък, защото другия го играе Джим Кери, аз още не го харесвам. Да, и затова... И ти не си ми симпатична в този момент. Мили колеги, във ваше интерес е да се държите добре с мен, докато не напиша пиесата. Точно, защото ми се подиграеш за Крачова тук, че ми се беше отдървил, ще си лошия сега. Да. Криси ще откаже, тя има право да каже мисията. Да. Не пипаш и не играш. Не пипаш. Поне нещо да ме бяхте, джудже да ме бяхте направили. Няма си Гринч, ние няма да повтаряме, нали? Разчитаме, че има въображение. Няма да правим Гринч сега. Има го вече. Друго нещо. Ще... Нещо по-лошо ще ти измисли. Да. Гринч. Евче, ти, когато останеш, си много лошо с мене. Добре, че се случва я. Ей! Империята отвръща на удара. Да, ти записвай. Записвай как се развият взаимоотношенията. Помни, да. Не е ли по-добре да изгледаме едно интервю на Ина Чочева? За една моя любима тема. Говорим за спорта. Иншто ми е много любима, с нея всяко интервю съм готова да изгледам. Става въпрос за спорта, става въпрос за един млад талант, става въпрос за втората ни ракета в тениса. Димитър Кузманов се казва и прякора му е, не прякора ми е известен още като Мико. Мико. За това какво е да наскочиш родителите си, аз в спорта не можах да ги наскоча, но за това пък имам брат, който го направи. За някои сбъднати мечти, за силата на фондациите, когато фондациите се занимават с благородни дела, защото той е бил подкрепен от фондацията на Димитър Бербатов. Да. И така, но да видим... Аз много нещо за тениса. Нямам търпение да го видя. Слави очилата, за да го видиш по-добре. Да, да, да. Да. Искаш и 3D. Така, добре. Да. Добре. Димитър Кузманов, супер трудно да те хвана в България на тенис корта, понеже си там на международни турнири, обаче на футболното игрище. Да, колкото и странно да звучи. И ти ли си имал амбицията да станеш футболист като повечето тенисисти? Да, така, може би днес ми се осъществи една така детска мечта да бъда на голям футболен терен с знаменити футболисти. Само днеска ти е простено, тъй като не знам дали има зрител, който да те познава и да не знае, че си от Локоплодив. Днеска си с червена фанелка, само заради Димитър Бербатов и неговата фондация. Вкара един гол май. Не, направих 2 асистенции, което се равнява на почти 2 вкарани гола. Димитър Бербатов искаше много да победим. Беше много строг преди мача с наставленията, след мача с критики и на полувремето също даваше много на наставления, така че съм щастлив, че успяхме да победим. Ти си най-добрият български тенисист след Григор Димитров. Кажи ми, тези сравнения тежат ли ти? Не бих казал, по-скоро ме мотивират. Разбира се, не е лесно да представляваш България, особено в мачовете на Купа Дейвис, които са с по-особен заряд, но съм щастлив, че имам тази възможност и гледам да се възползвам по най-добрия начин от нея. Ти си от много спортно семейство. Много рядко да успееш в тенис семейство да надградиш успехите на майка си, на баща си, на дядо си. Кажи ми ти как успя? Може би факта, че бях близо до тях и имам хора от семейството ми, които са в спорта, така ми помогна да преодолея много трудности и да продължа напред и успехите идват особено тази година. Не мога да скрия, че съм изключително щастлив и най-добрата година правя в момента. Ако мога да дам един такъв съвет, хубаво е да споделят с родителите си, било те професионални спортисти или хора, занимаващи се с друга обществена дейност, защото чрез споделянето и разговорите е така излиза и напрежението, преодоляват се проблеми, щастието се споделя. Има ли нещо, което аз на теб попитах, ти искаш да кажеш на зрителите на гала? Ами да, но съм щастлив, че най-сетне успях да влезе и във вашето предаване. Искам да им пожелая да следват тази прекрасна инициатива, която успяхме да направим с фондация Димитър Бербатов, а именно спорта, защото спорта е начин да изкараш този негативизъм, този стрес, емоциите, които си насъбрал от ежедневието си. Така че искам да им пожелая на хората да бъдат здрави и да спортуват колкото се може повече. И аз им пожелавам на хората да бъдат здрави и да спортуват колкото се може повече, доколкото могат. Винаги има място за спорт. Не е необходимо да ходиш на фитнес, не е необходимо да имаш басейн и разни други оправдания. А Мико е много готино момче и му желаем успех. Да имаме нов Григор Димитров. Дай Боже. Защото ние не веднъж сме си говорили, че е много трудно да наскочиш родителите, така че поздравления за хората, които успяват да се развиват и да вървят нагоре.
А и той самия споделя, че прави най-силния си сезон. Пожелавам му всеки следващ да става все по-успешен. Избрала не футбола, а тениса, където всъщност е конкуренцията и родителите, и да, надскачането да, на родителите. Да, да. Но това е много трудно, че е трудолюбиво. Да, и явно, че успява, защото аз на времето, като викам, айде, очевидно, че колективният спорт не е за мен волейбол, защото като има двама, които не им пука какво ще става мача, аз вътре викам, как не ми интересува дали ще победим или не. После се опитах да мине на индивидуален, но все пак китарата се оказа много по-силна от всякакви спортове. Очевидно, че между другото сещам за сестри Малеви и за това как майка им се беше посветила на техните тренировки и какви постижения имаха и те в спорта. Очевидно, че и тук положението е същото. Родителите, когато са зад детето си, много съм съгласен с това, което каза Мико, че трябва да се споделят трепетите с родителите. Ето аз сега след предаването ще имам обяд с баща ми и ще му споделя трепетите от днешното предаване. Аз съм заснела твоите трепети, физиономията ти, докато връчваше на момичета ти, имам всичко, ще ги покажеш тези.